Здравейте отново! С мен е Магдалена Ангелова и с мен Ава Драгиева. Днес темата, за която ще заговорим, е за психологията на сянката. Сянката на нашият аз. Ава, би ли казала една основна трактовка за сянката? А сянката не се появява само тогава, когато е най-светло в психологията. А сенките са всъщност нашите страни от характера, черти, които не искаме да скрием. Всяко нещо, което не искаме да изкажем, защото се страхуваме от това как ще бъде възприето от хората около нас. Нашите сенки ние ги формираме на първо място през страховете ни. Ако ние се страхуваме да заявим себе си, ако се страхуваме да заявим своите ценности, какво за мен е ценно, какво аз искам да следвам в живота си. Ако имам страх от това да заявя себе си, тогава аз задължително подхранвам моята сянка, която се опитвам да скрия, и на преден план излиза светлото, т.е. това, което е приемливо за хората около мен. Можем ли да кажем, че това, че сянката застава част от нашия живот, отнема от нашата лична сила? И как хората могат в момента да усетят или да се замислят и да анализират себе си, дали губят от своята сила и дали вече е загубена по някакъв начин? Да, един от най-честите симптоми, които съм наблюдавала както при себе си, така и при мои клиенти, това е, че те се чувстват адски изморени от живота. Те не виждат смисъл в живота. Да, тя казва, моята клиентка казва, аз имам семейство, работя, поставям си цели в работата и аз ги постигам много лесно, но това не ме прави щастлив. Хроничната умора и липсата на щастие, на удовлетвореност, липсата на удоволствие от живота. Да, аз правя някакви неща, но това не ме прави щастлив. Да, постигам, много съм добър в работата си. Правя цел след цел, аз си поставям и аз ги постигам. Работя непрекъснато, разширявам се, правя вериги и така нататък. Но в крайна сметка аз се чувствам празен. Аз се чувствам сам. Аз се чувствам самотен. Самотността също е една от много важните, важните критерии, които когато дълго време вие ги усещате в живота си, тази самотност, това е белег, че вие нещо сте се отклонили от вашия път. Вие живеете повече в сянката. Вие показвате неща на света, които са приемливи, и загърбвате много важна част от вас, която ви носи радостта, която ви носи удовлетворението, което ви носи щастието от живота. Да, ако в един момент се усещат по-тревожни хората, ако идват повечето негативни мисли, ако идва желание. Това много често усещано при жените, между другото, тази тревожност. Безпричинна тревожност и безпокойство. Което я прехвърляме и върху децата си, върху мъжете си. Да. Също така да дойде безсънието, кошмарите в съня, ако се появят. Безсънието беше много ценно, когато моя преподавател в университета каза, че всъщност, кога се появява безсънието, хората, които страдат от безсъните, искат да изкажат нещо, което не си позволяват да изкажат. И то продължава да работи по време на сън и те не могат да спят. И тук идваме на следващата точка, която е в сянката, т.е. кое провокира сянката, това са нашите потиснати желания или непризнати истини за нас, които ние преглъщаме и не изказваме, а ние много искаме да бъдем разпознати като уникални, но през нашата истина. Да, но това откъде идва това нарушение, да стопираме нашите желания? Ох, имаше такава книга. Да, всичко започва от детството. Първите 7, не случайно има и този израз, че са важни първите 7 и те определят една основа на личността. Колкото и да се съпротивляваме срещу това, то си има своят механизъм на действие, искаме или не искаме, на едно подсъзнателно ниво. И от страховете идват и се оформят точно от детството. Те са свързани с страх от изоставяне, от оценки, как ще бъдем оценени, от страха от грешки, за да не бъдем отхвърлени, страха от провал, че мога да не засвидетелствам представата на моите родители или да финансирам
сигнализирам по някакъв начин техните желания, mm-hmm. за да мога да бъда признат и уважен и обичан. И по някакъв начин също е свързано с, че аз нямам право да заявя себе си. Защото моето заявяване може да води и води до нараняване на другите. Ако те се разсърдят, ако те се затворят, ако те ме накажат, ако не мога да получа това, че да, казал съм, направил съм нещо, но ще бъда отново обичан и ще продължа да бъда обичан безусловно, т.е. да ми се позволи да правя грешки. Да, всъщност непризнаване на нашата различност. Непризнаване на нашата различност. Това е един от основните фактори, които оказват влияние върху всичко това, което казахме, защото ако аз бъда различен, това означава, че няма съм удобен на другия. Точно така, няма да бъда обичан. То не само да удобен, ами всъщност всичко опира до това, дали ще бъдем обичани. Защото това е нещо, към което се стремим. И можем да кажем, че сянката и свързаните страхове, за които сега споменахме, са в корена на нарушената любов и обич. Когато по някакъв начин нашата автентична различна реакция буди страх от другия. Mm-hmm. И така пък аз взимам този страх в себе си да спра да бъда различен. Така че изследвайте вашите сенки, изследвайте вашите страхове и не се страхувайте да ги признаете, защото те не ви правят по-слаби, напротив, те извайват вашата личност по един уникален начин. Силата ви ще дойде и ще се свържете с тази вътрешна сила, само когато си позволите да признаете истината за себе си, независимо от това колко боли. И дадете правото на другия да има неговата реакция, защото и той има нужда да работи със своята сянка. Така че ви желаем един хубав ден и приемете светлината и тъмнината в живота ни, защото това е нещо, което е по-голямо от нас. Да, до следващия път.